Здравейте! Днес ще ви покажа как да си изтеглите шрифтове и да ги сложите. Значи първо ще трябва да влезете в сайта. Тук горе пишете, ето тук или където ви е Google, www.dafont. Обаче тъпото. Не. www.dafont.com. И това трябва да ви е сайта. Примерно си избирате някакъв шрифт. Ето е си сложен, цъкате download, отвори или запиши, както искате. След което цъкате Extract и си го слагате на работния плод. Това трябва да ви е. След това тя можете да ги изцелите. И след което цъкате Control панел, облик и персонализиране, шрифтове. Тук. И поставяте шрифта. Сега чакате това. Влизате в Notepad, формат, шрифт и ето го шрифта. Ето къде беше само интернета. Имайте, той ще е така. Ето е това. Цъкате ОК и както виждате шрифта ви както този. Дано на някои хора да съм ми помогнал. Ако не ми пука. И това беше от мен.